ще прекарам следващите 50 часа без никакво електричество в средата на нищото. В момента се намираме в Стара планина, близо до родният ми град Габрово. Тук идвам от малък, на планина, на вир, на палатка с моите родители за обикновено няколко дена. Този път исках да го направя като предизвикателство. И това, което ще се случи през следващите 50 часа е, ще трябва да оцелявам тук, без да ползвам абсолютно никакво електричество. Това означава да не си зареждаш телефона, това означава да не святкаш лампа, това означава всички други неща, които правим, когато ползваме електричество. Единствените неща, които може да използваме, са часовникът ми, който ще му падне батерията до довечера, телефонът ми, който има 70% батерия и тя ще падне, компютъра ми, който има 50% батерия, която ще падне супер скоро, и някакви фенерчета, с които ходим в гората, за да берем дърва. Всичко това може да ви се струва супер лесно и да си кажете: Илко, това е бебешка игра, може да оцелееш на такова място без електричество. Така е, но нека да ви припомня, че тук абсолютно всичко трябва да си направиш самичък. Ние ще спим в палатки на земята. Ако искаш да си наготвиш храна, опа! Ако не искаш да паднеш, трябва да си гледаш краката. А ако искаш да си наготвиш храна, трябва да си набереш дърва за огън. Ако искаш да се окъпеш, трябва да влезеш в реката. Това е домашно направеният ни простир. А ето това е хладилникът ни. Водата извира някъде ей там отдолу. След това се влива, познайте къде. В банята ни. Това е плажът. Малко е скалист, но какво се прави? Ето в това вирче се къпах докато бях малък, преди да има камъни, и преди 5-10 години, точно докато се къпах във вира, ето тук мина един 2-метров смок, който нямаше да забележа, ако не ми се беше развикала майка ми. Всъщност тук почти няма хора. Единствените хора, които има в момента, сме аз, баща ми, брат ми, който ще дойде утре да ни посети, някакви приятели на баща ми и братовчет ми. Бре, това звучи като много хора, но по принцип няма абсолютно никакви хора тук. Супер спокойно е. Но в същото време няма покритие на телефона. Ако искам да направя телефонен разговор, тук, сега, в момента, не мога. Но това, което мога, е да се изкъпя и май имам нужда, така че. Само като си помисля, че преди 3 дена бях на 40 градуса на морето, даже изгорях малко. В момента водата е мега студена, сигурно е 10 градуса, дори не се шегувам, супер студена. И пак имам чувство, че е по-тъпо от водата вкъщи, защото в момента Топлофикация са решили, че трябва да правят някаква годишна профилактика. И водата, с която се къпя, е... Добре, може би мина вече около час, откакто пристигнах и започнах това предизвикателство. И това, което направихме след като току-що се изкъпах и още ми е мокра косата, е сега ще правим салата, картофи на огън и самия огън. Тук ето този човек, господин Тати, ме учи като бях малък да паря огън. Забавен факт. Оказва се, че сме нарязали едно солидно количество картофи ето тук, обаче нямаме с какво да ги наготвим. Нямаме тенджера и огън все още нямаме. Също пропуснах да ви кажа, че това тук са домашните домати на тази от село, така че оцеляваме напълно био, как се казва, самоиздръжка, едно друго. Мамка му старала, хапаме комар. А с това допренесох аз. Знам какво ще кажете, но това, драги зрители, се разгражда. Добро утро. 15 часа след началото на предизвикателството сме. Ето как изглежда палатката ни. Нашата е двустайна, можете ли да си представите? Всичките ни буклуци стоят тук отвън пред палатката и говорим и барабар с всичките му неща там вътре. И ето тук спим. Общо взето. И това е най-добрият хаус тур, който можех да направя. Тук спи баща ми, тук спя аз. И това е.
антикомари preparation. Чакай, че блъснах нещо. Всъщност, тати е направил палатката на много стратегическо място, защото тук не пече. Ако пече на палатката, в момента е 9 часа, просто няма да може да живееш вътре в някакво 7:30. Много горещо става. Значи събуждате се и кое е първото нещо, което трябва да направите, когато се събудите? Точно така. Сигурно се чудите къде е тоалетната. Ами... общо взето е където си я намериш. Няма блендър, затова трябва да си направя банановия шейк на ръка. Вече отнема към половин час. Много е терапевтично всъщност. Време да си измия зъбите. Това ми е любимата паста. Дори не ми плащат да го кажа, просто наистина е хубава. Високо качество. Готина е. От билки направена изцяло. За те от вас, които обичат, това е вашата паста. Има толкова много риби тук, че е като в резерват. Много интересно. Гледайте сега какво става. И когато приключат сяденето на това, което съм им дал, няма проблем, ще продължат да ми ядат краката. Всъщност е много яко, като някакъв масаж, такъв, дето ти го предлагат по морето за 10 лева, само че тук го правят без пари. В момента събирам дърва за огъня. Трябваше да е много по-интересно, но това е всъщност всичко, което имам да ви кажа. Събирам дърва за огъня в момента. Официално вече са минали повече от 24 часа, откакто съм тук. Тук зад мен има път. Колко според вас коли минаха по този път за последния един ден? Спрете това клипче сега на пауза и напишете долу предположение в коментарите и ви давам правилния отговор след 3, 2, 1 и 5 коли. 5 коли за последните един ден, откакто съм тук, минаха по този път. Едното даже беше камион. Ако не сте познали, всичко е окей. Можете поне да дадете един палец нагоре на това видео и ще се чувствате по-добре. Видяхте ли? Почувствахте се по-добре. Ето може да насочиш насам. Кво е това? Много прилича на леговище на мечката. Хубаво издълбано, оформено. Леговище на мечка? Тук е прибивавала. Чакай, какво означава това? Мечката наблизо ли е? Възможно ли да е някъде наблизо, но... О, не, тате къде ни доведе, бе? Ужас. Дойдохме на този красив поляна. Защо не мога говоря на български? Дойдохме на тази красива поляна, за да изпратим залеза, който ето там... Не, говоря като абориген. Защо говоря като абориген? Дойдохме на тази красива поляна, за да изпратим залеза, който се скрива в момента в облаците. Обаче тук е изключително красиво. Исках да споделя този красив момент с вас. Не срещнахме мечката все още, слава богу. Ради ви ти бутя връх. Наличината. Напръсках се с препарат против комари и против кърлежи, обаче се напръсках толкова силно, че в момента дори хората почнаха да бягат от мен. Това в момента е единственият ни източник на топлина и на светлина. Много е забавно просто да стоиш и да го гледаш. Като малък така, по същия начин стоях и гледах пералнята. Само едно нещо не си обяснявам. Защо пеперудите просто влизат в огъня и изгарят живи? Това наистина много трудно за съзнанието ми. Щях да ви кажа, че звездите са много хубави и че много хубаво се виждат. Обаче всъщност днес има облаци. Затова просто няма да ви го казвам. Още едно хубаво нещо на огъня е, че може просто да си изхвърлиш бокулците в него и да ги изгориш. И така природата ти благодари. Не виждате, но показвам палец. Батерията ми ме предава, трябваше да е на 100%, в момента е на 16, нещо се бъгна, нямам представа какво се случва. Минали са повече от 40 часа от началото на предизвикателството, което означава, че има по-малко от 10 часа до неговия край. Единственото, което ме притеснява е отвратителният дъжд,
който заваля и се опитва да ни развали предизвикателството, обаче ние няма му се даваме. В същото време ни дойдоха гости, само че това е което се случва в момента. Официално са минали повече от 48 часа от началото на това предизвикателство, което означава, че до краят му остават по-малко от 2 часа. Слава богу, облаците се разкараха, небето в момента е красиво или поне доколкото може да бъде, което означава, че може би, надявам се, ще завършим това предизвикателство успешно и на време, без да се налага да го прекратяваме предварително. В този момент най-вероятно се чудите. Илко, как успявате да се наготвите храна, след като при вас няма абсолютно никакво електричество? Отговорът на този въпрос е много прост. Всъщност не е чак толкова прост, но аз ще го опростя сега за вас. Тук до мен сме запалили огън и сега, точно сега, нали, след малко, като спра да снимам това нещо, аз ще опека чушки в този огън, тъй като тази вечер в менюто ни има мишмаш. Окей, обаче, Илко, не можеш да опечеш яйцата в огъня, нали? Смисъл ще станат на... Дори не знам на какво ще станат. Това, което ще направим е след огъня, ще ги опечем на газовата бутилка. Къде е газовата бутилка? Тя трябваше да е тук. След това ще ги опечем на газовата бутилка, която трябва да е някъде тук. Ще нарежа салата с домашните домати на тати от село. И общо взето това е програмата ни за тази вечер. Аз просто си седя тук и гледам красивите звезди, но вече официално минаха повече от 50 часа, вече са повече от 52 часа, какво се гледам, нямам часовник, откакто започна това предизвикателство, което означава, че то е завършено успешно. Беше супер забавно, утре си тръгвам, надявам се да сте се забавлявали докато гледате, оставете харесване, абонирайте се и ще се видим в следващото видео. Чао!